продължаваме до там, докъдето бяхме стигнали. Капка Георгиева на тема доходи и мизерия. Как да има доходи, а да няма мизерия? На първо място, чрез протекция на българския бизнес. Нещо, което се прави от всички държави и те успяват да си извоюват много добри условия, така че да могат да оцеляват и икономиките им, и селското стопанство, и земеделие, и усвояване на всички еврофондове, които се дават под тези направления. Забрана на внос на чужди стоки, като домати, краставици, лук и чесън от Гърция, Турция и другите такива държави, както правят французите. Обещава 1000 лева минимална работна заплата, 500 лева пенсия. Аз пък ще ви дам един конкретен пример. Аз самата бях главен редактор на вестник Атака 6 години, като го направих от нула, без нито една стотинка, разчитах само на тираж, който беше станал 4-ти по тираж вестник България. И при мен работеха 40 души и средната работна заплата, която взимаха, беше 1400 лева и върху тях аз си плащах абсолютно всички осигуровки. В момента работят 4 души и заплатата им е 400 лева. Така че какво обещава Волен, просто нека да погледнем в къщичката му, която аз оставих печеливша и с едни, бих казала, европейски заплати. В момента това е положението. Да не слушаме кой какво обещава, кой какво върши. Защото, примерно, гърците непрекъснато си отстояват интересите, въпреки че непрекъснато уж са в криза, така, отива техен еврокомисар и не като Кунева, ами тропва по масата. И ето сега пак си извоюваха милиарди, които да дойдат, 8 милиарда и безвъзмезно. А ние имаме да плащаме и да плащаме и да плащаме и пак продължаваме да плащаме повече, отколкото получаваме от Евросъюза. На всичкото отгоре остават неосвоени около 97%, за които могат да отидат за всичко. И за ремонт на училища, и за техника за болници, и за селско стопанство, и за абсолютно всичко. Но те някакси, България не знам защо е решила, че няма да се прави на Ирландия и няма да се усвоява еврофондове. Господин Сандов? България си е България и аз мисля, че вече е озряла да има и зелени в Народното събрание. Затова хората, които ни познават от всичките протести, в които успяхме да опазим най-важните ресурси за всеки един човек, независимо колко богат или беден е той, свързани с водата, с храната, с въздуха, с земята ни, могат да отбележат 26 в бюлетината и така наистина ние да заприличаме една реална европейска държава, където зелените винаги са част от парламента, от правителството, даже понякога и нещата стават различни. Тук основно като еколози се изявявахте до момента, като хора, които разбират от социална политика. Имате ли такъв ресурс и идея как да се повишат доходите? Като еколози, да, разбира се, аз сега ще стигна до там. Като еколози бяхме до 2007-2008 година. Това е основното, което създаде зелените, но всъщност озряването беше, когато установихме, че проблемът с държавата, с демокрацията, с доходите, с цялото устройство на тази наша държава е много сериозен. Тогава стартирахме и кампанията да върнем държавата на гражданите, свързана с гражданското участие, с контрола, с прозрачността на институциите и въобще базисните неща. В тази връзка днес е ден наистина на юристите. Едно наше ключово предложение, което ще направим и за това не е нужно даже свикване на Велико народно събрание, може да се направи в парламента, е все пак, когато основният закон на тази държава е Конституцията, всеки гражданин да има достъп до Конституционния съд. В момента става така, че ние сме изолирани от основното ни право. По същият начин, например, международните конвенции, които са задължителни за България и са по-силни от нашите закони като право, също биват избутвани в страни, биват незачитани и по този начин се ощетяват всички граждани, но най-винаги зависими, най-засегнати са бедните хора. Да могат гражданите да сезират Конституционния съд. Директно, да. Това е едно от нещата, които ние конкретно ще предложим като зелените, влизайки в парламента. Конкретно свързано с доходите, те наистина са много ниски. Освен това, ножицата между много бедните и много богатите расте неимоверно. Това се дължи и на несправедливият плосък данък, например, който е въведен. Ние имаме конкретно предложение за оставяне на един в рамките на минималната работна заплата необлагаем минимум, който поне най-бедните хора да бъдат протекирани, колкото е минималната работна заплата. За всички доходи, които се взимат над нея, остават 10% до 6000 лева на месец. Над 6000? Над 6000 лева вече данъкът трябва да нараства малко, да е по-различен от 10% най-малкото, свързано с зелените работни
работни места, много ключово развитие на зелената икономика, която ще осигури в секторите биоземеделие, алтернативен туризъм, саниране на сгради, енергийна ефективност и ВЕИ, именно в най-засегнатите места, бедните райони, малките райони, огромна заетост, която ще подобри условията на живот на тези същи хора. Мария Капон. Единственият начин да се преборим с бедността е икономически ръст, устойчив, скокообразен ръст на икономиката. Това означава първо да предпазим гражданите, защото докато дойде този устойчив ръст, ще има 2-3 години, в които наистина да се задвижи икономиката, която е колабирала. Първото нещо, което Единна народна партия ще направи, е така наречения закон за фалит на гражданите. Да може всеки един да бъде защитен от частен съдебен изпълнител, от монополи, от предприятия, които създават длъжници. Така наречения частен фалит. Частен фалит, да. Може да се нарече. При нас е закон за фалита на физическото лице. Второто, което веднага трябва да се направи, е защо в България по този модел никога ние най-вероятно няма да взимаме пенсии, а нашите родители не могат да взимат по-високи пенсии. Къмто днешна дата, в тези 23 години, държавата не плаща, примерно, на МВР, на отбраната, на държавни служители пенсионно осигуряване. Тъй като в последните дни се видя, че господин Борисов не прави разлика между фискален резерв и държавен резерв, между това дали едни такси за, примерно по Южен поток могат да отидат за пенсионери или не. Не, НОИ, Националния осигурителен институт е отделен стълб. В него всеки един трябва да внася осигуровки, така че да може солидарно днес да се плащат осигуровки на родителите ни. Тогава, когато над 200 000 човека в страната, които се пенсионират и най-рано, с тавана на най-високите пенсии, те взимат от този осигурителен стълб и реално той винаги е в колапс. Второто нещо, което задължително трябва да се направи, е предложението, което имах, тъй като 10% плосък данък е по моя поправка между първо и второ четене, което Тройната коалиция реши да вземе само първата и точка. Втората точка беше необлагаем минимум. Необлагаем минимум от 360 лева на месец, който да е за всяко семейство. Бяха унищожени в усещането си най-бедните да платят 30-40 лева данък, тогава, когато имаше и преди това необлагаем минимум. Добре. 10% обаче корпоративен данък е изключително важен. Трябва да минем от хазартна икономика към интелигентна икономика. Защото начина, по който българската икономика функционира, тя не може да даде нашата рецепта. Ние сме направили от Единна народна партия един вариант за рецепта. Как да използваме ресурсите на страната, това, което каза и господин Сандов. Как да използваме човешкия ресурс, който е основно важен, така че за 15 години България да стане една от 15-те водещи икономики в света. Добре, по минутка всеки да каже спасението от злоупотребите на монополите върху гражданите. Какво е спасението? Защото това изкара хората на улицата. Може да завъртим отново. Повтарям още веднъж, монополите трябва да бъдат сложени в ъгъла. От една страна с Комисия за защита на конкуренцията, която да е работещ орган. От втора страна, държавата трябва да направи така наречената интервенционна агенция. По-страшното от монопола е картела. И днес стана ясно, че прекупвачи на зеленчуци правят така, или примерно на агнешкото, правят така, че да се дига цената в картел. Да. Интервенционната агенция означава държавата да влиза в пазара, не регулира, влиза в пазара, интервенира, след което бавно се изтегля, така че да не допусне да има картел. Това е изключително важно. И третото, което е видна съдебна система. Нямаме ли съдебна система? И хора като тези, които искат да променят статуквото, да влезнат в Народното събрание, няма как да се случи промяната. Добре, господин Сандов. Монополите са един от огромните пороци на нашата държава. Ние много отдавна говорим за всички монополи с лошите им имена и директно ги назоваваме. Проблемът с монополите е, че първо липсва антимонополно законодателство, което трябва да бъде направено, и второ, в регулаторните органи трябва да има гражданско участие директно вътре с право на глас. Гражданско участие и антимонополно ново законодателство. Но също така е много важно ние да имаме в предвид, че монополите не са само в енергетиката, там така или иначе трябва да имаме свободен пазар. Между впрочем, вчера в неделя се продаваха на 0 лева енергия от възобновяеми енергийни източници, защото
защото има свободен енергиен пазар. Но монопола, например, в ските, който се оказва в момента, в Банско, знаете ли, вчера Сметната палата излезе с доклад, свързан с Банско, нещата са трагични. И точно когато Цвъцва, заместник министър-председателя беше в Банско да подкрепи техните протести на този концесионер, през същото време този концесионер дължи по вече наложени от съда постановление, дължи десетки хиляди лева, това е видна протекция от правителството, което му се оказваше. Така че демонополизацията не само в енергетиката, във всички сектори, които в момента запушват българската икономика. Разбрахме ви, благодаря. Разваляне на договорите с фирмите монополисти. Национал-демократичната партия вече събра необходимия брой подписи за провеждане референдум по въпроса. Даже смятахме да предложим заедно с изборите това да стане, но сега като виждам в това политическа ситуация се намираме, може би ще стане около 220 хиляди, което означава, че с решение на Народното събрание би могло да се проведе, иначе трябва 500 хиляди. Но това е начинът да бъдат задължени политиците да се съобразят с желанието на народа. Какъв ще е въпросът на референдума? Искате ли разваляне на договорите с монополите, с фирмите монополисти? Това е въпрос. А какво правим с топлофикация, която е примерно общинска монополист? Как разваляме? Там приватизираме. Това е шизофренично. В едното искаме одържавяване, а в другото приватизираме. Аз казвам разваляне и създаване същото време на конкурентни фирми, които, както в Германия, има 200 фирми, които ти доставят това за ток, обаче в други сектори, например топлофикация, е същото. Ама това е търговията, тя лежи в закона за търговията за ток, но само 5%. При всичките квартали, които не плащат ток, примерно ромските квартали, никой не иска да е търговец на ток при отстъпка от 2%. Даме една страшна каша. И въобще най-важното, което трябва да се случи, което никой не направи, да разбереме кой, какво, кога и защо и как е подписал. Партия Глас народен това ще прави, когато влезе в парламента. Ще им развалим ръхатука на всичките, ще изкараме абсолютно всичките мръсни неща, които са се случвали навън и ще го правим постоянно. И това е нашата най-голяма идея, заради която въобще влизаме в тая битка. Това с монополите наистина трябва да свърши веднъж за винаги и трябва да разберем кой какво е подписал, кой какво е направил през тези всичките години. Това трябва да се покаже на хората и да продължава да се покаже, защото постоянно се взимат решения. Ние всички добиваме едно усещане и заради това хората излязоха най-вече на улицата, че на държавата въобще не я интересуват те отношения между хората и монополите. Оправяйте се, това е положението. Не само това, че съзнателно крие. Плащате скъп ток, плащате си, оправяйте се. Затова номер 37 в интегралната бюлетина партия Глас народен. Може да спорим върху всички тези неща, с по една дума ще кажа за някои от тях. Няма нищо лошо в монополите, има лошо в начина им на употреба. Ако утре една формация каже, че иска да вземе целият ток на България и ще свали цената с 30%, всички българи ще го аплодират до безкрайност. От една страна. От друга страна... Вашата схема с аптеките. От друга страна... Добре, ако мога все пак да се изкажа, нали, аз никога не съм прекъсвал. Необлагаем минимум от 360 лева е абсолютно равен на облагаем минимум от 400 лева. Така че е абсолютно безмислено да правим необлагаем минимум от 360, когато може да го направим облагаема, да не променяме данъчната. И точно за това, за да не спорим, поне за една минута няма как да спорим на всичките тези неща. Ако все пак аз имам една минута като всички останали. България е една много красива държава, пенсионерите благоденстват, работниците са добре, всички сме много добре и ако някой го вижда това нещо по този начин, ние трябва да кажем кои са го създали. А това са всички, които не управляваха през последните 24 години. ГЕРБ, БСП с Станишев и Овчаров, ДПС с Доган и Местан, Волен Сидеров, Яни Янев, Костов. Много хубави неща направени за България. Всички, които харесват България и се виждат по този начин, по който я обрисувах, тези формации са на терена. Ние обаче от Либерален алианс в мечтите ни наистина България е такава, българите са такива, само че не я виждаме в реалността и затова предлагаме нашата алтернатива. В момента ни трябват революционни действия, трябват ни борбени действия с номер 11 на 12 май. Ние ще кажем, че корупцията от България. с 44 за единна народна партия време е за смелост. Не сме смели, няма да се Нека и аз да кажа, всеки си го каза добре. Има различна политика и хората се вече го виждат. Това с номер 26. Добре, докато Ани ви раздава ръкавиците, за да ви включим в кампанията да почистим България.